Здравейте на всички! Как сте днес? Моето име е Силвия, но предполагам, че повечето от вас вече ме познават и знаят коя съм, защото сигурно ме следвате в нашия канал за влогове Ния и Гоги. Но все пак искам да се представя и да ви разкажа малко какъв ще бъде този нов канал, който предполагам, че вече сте прочели името на канала ни. Първо пише моето име и отдолу пише мистерии и криминални истории. Адски много обичам да гледам такива видеа, много са ми интересни, обичам и документални филми и всякакви такъв тип видеа и дори книги обичам да чета, криминални, интересни, мистериозни, така завладяващи, да те накарат да мислиш и да ти избухне главата от самата информация, която получаваш. Така че отдавна се чудех дали да не създам едно каналче такова, в което да разказвам истории, които на мен са ми харесали и които на мен са ме накарали така да си кажа вау! Вау! Какво се случва в този свят? И така че реших, както виждате, да отворя този нов канал и да разказвам интересни истории, мистериозни, така че предполагам, че другата седмица вече ще имаме така нещо интересничко, нещо ново. Така че предполагам, че другата седмица ще имаме вече първото мистериозно или криминално видео, в което ще се запитаме на къде отива светът. Надявам се тази нова динамика да ви харесва. Аз ще продължа с влоговете, няма да ги зарязвам. Това въобще не съм си го помисляла. Предполагам, че имам доста работа с два канала, тъй като тези видеа са по-сложни, по-трудни. Изисква се отдаденост. Трябва да се изучават самите случаи. Тези криминални случаи трябва да се изучават, да се прочита по тях, да се търси по темата и така нататък. Така че да, ще имам с какво се занимавам. И от друга страна се чудя дали да не пусна в този канал, освен да разказвам така известни истории и случаи, криминални такива, дали вие самите да не ми пращате вашите истории. В смисъл не казвам, че ви се е случило нещо така криминално или нещо от този случай, но знам, че много хора имат интересни истории за разказване, имат истории мистериозни, паранормални, също така са ми много интересни. Така че ако на вас ви се е случило нещо наистина вау, шокиращо, паранормално или мистериозно или нещо е така, да си кажете вау, пишете ми на моя имейл адрес, който ще го оставя ето тук, niaimama1@gmail.com. На този имейл може да ми пращате вашите истории, независимо какви, както казах, да са така истински шокиращи или мистериозни, завладяващи. Вие ще ми кажете и напишете в заглавието на този имейл с вашата история. Напишете ми мистериозна история или история за новия канал, нещо такова. Аз да видя от заглавието за какво става дума имейла. Така че да, мисля, че това имах да казвам. Надявам се да се справям с тези нови видеа. Със сигурност отначало ще ми е малко трудно, защото не съм свикнала. Дори и с микрофона, както виждате, имам нов микрофон. Ще видим дали ще успявам като хората да работя и с него, и с програмата за обработване и така нататък, но исках наистина се чуват добре тези видеа, дори и ако шепна, ето така да се чува всичко перфектно и хубаво. Така че да, каня ви да се абонирате за този нов канал, да оставите лайк на това видео, за да ме подкрепите и да знам, че не съм сама. И че чакате с нетърпение да видите нещо ново, интересно от мен. Влезе ми нещо в окото. Точно сега ли?
Май изчезна. И да, поканете и ваши приятели, близки да се абонират за канала. Споделете и това видео, други хора да разберат, че тук ще стават интересни неща. И да, ще се видим, предполагам, след някой друг ден с една интересна и мистериозна и криминална история. Чао, чао!